Първа ракия от слива. Аз не пи ракия, не пи вино, това всичко за майка. Той си го обича, така ли? Да, много хареса ракия. Да. Много. И той слага, винаги слага нещо в ракия. Да има аромат да. Нещо. Или портокал, или лимон, или нещо такива. Ябълки. Да има аромат. Разказва с каква любов са съградили дома, колко много са им помагали войничани, как топло ги съветвали за отглеждането на зеленчуците, цветята. Сега в дома на Сиен растат парички, пачата, кученца, мушки и рози, красиви, уханни. В кухнята семейството съхранява с любов множество местни подправки. Майк е този, който готви манджите, хвали се Сиен и е права. Оказва се, че живелият толкова години в Съединените американски щати лондончанин е невероятен кулинар. Той открива за Сиен вкусът на българския таратор, кавармата, дроб по-селски, пържени картофи, баници и какво ли още не. Справя се чудесно с подпасването на огурт и дори опитва да подсирва сирене. Кога ние идвахме тук преди 3,5 години, много са се дават, коншие дават сирене от кози и от овце. И ние много харесваме. И майк за това исках да прави. Но йогурт, защото кисело мляко много има вода. И кога ние отивахме на Гарсия, йогурт беше без вода. И за това майк прави йогурт. Гледа как хора прави. Наша приятелка Катя, тя каза за майк как прави йогурт. И той чува един път и знае. Браво. И прави. И той всичко като таратор само един път и знае. Сиен е много добра пък в приготвянето на сладка и компоти. Тя с видима гордост показва бурканите с сливи, череше, смокини, в които е прибавила и постръкче ароматни подправки – карамфил, гюсъм и индрише. Тя е тази, която приготвя сушени пиперки и домати, които по-късно ще влязат в работа. В съседство с този рай на плодовете е кътчето за алкохола, отново домашно производство, на майк. Той пък експериментира сполучливо с ароматизирането на домашната ракия, в която добавя обелки от ябълка или какъвто друг аромат на плод пожелае, за да се получи истински еликсир, който предлагат на гостите си. С сироп. Аз готви с вода и захар и слагам този какво? Карамфил. Да. И много хубаво. Звучи невероятно, но Сиен ни обещава при следващото гостуване да черпи с чай от Джоджен, на което ние не скриваме очудването си. Но тя е сигурна, че ще ни изненада приятно, защото вече познава вкусът на тази чуднотия. Ключът на интереса им към българската земя се оказват красивия български език, който тя определя като особено мелодичен и богат, като песен и допълва. Българите говорят не само с езика си, а и с ръцете и с сърцето си. Те са много топли и сърдечни хора, обичам ги. Ти си родена в Тунис, така ли? Родом си от Тунис. Какво е общото между историята на Тунис и България? Защото на теб ти харесва историята на България. Защото аз намирам, вие в българите много обичате ваши традиция. И ние в Тунис такива. Много харесваме наши традиция. Вие имате тези събрани с приятелки за рожден ден. И не като в Запад много не като за... Тук българите събрани. И ние в Тунис така. Тунис събрани. И наши родна песен. Като ваши. И в Тунис така. Да, така. Мелодия такива. И няма такива в... И за това аз намирам много също като Тунис, България в село.
в традиция, в песен. И много, как може да кажа, горещо сърце. Нали? Да. Вие имате горещо сърце, много приятели. И в Тунис така, хора може да идва наши къща и да има голяма партия. И вие така. Вие хора искате да има гости, да има голяма партия. И аз много харесвам това. Какво е по-различен български език от другите езици, че толкова много ти харесва и на теб? Българи език като мелодия, като родна песен. Много има хубаво думи, много като песен, като разбираш ли как говори. И аз мисля много лесен. Аз знам други хора каза за мен, това не е вярно. Трудно. Аз мисля не е много трудно. Само нужда да чувам. Чувам какво хора говори и лесен. Ще нужда повече, колко години да учи повече, защото аз искам да говоря като вие. 100%. И двамата с Майк са впечатлени от традициите, които са толкова интересни, че ги предизвикват да си купят народни костюми и да участват с тях в различни изяви на местното читалище, по събори и прегледи на художествената самодейност. Оказва се, че Сиен дори е невероятно добра певица на народни български песни. С Майк те вече са планирали своята сватба през юли следващата година, на която ще бъдат в народни носии. Така искат да покажат на всички гости отблизо и далеч колко красива и богата страна е България, а и да отправят посланието си към българите – да обичат и пазят това наследство, защото то е особено ценно. Защото аз харесвам традиция, българи традиция, като в Тунис, Тунис традиция. И аз искам да има като преди 100 години тук. Да има българи слаба брак. Ние живеем тук в войника и аз искам като хора има слаба тук преди 100 години. Значи твоята идея е да се облечете вие в народни носии, така ли? Да, родна носия и искам нещо за моя глава и всичко в България. Не знам как майка ще прави, но може би ще има якет или нещо, ще гледам. Но искам всичко и аз говоря с кмета и моя приятелка Калинка и други жени и всички каза ще помага, защото аз не знам. Но всички ще помага да правя като преди 100 години. И аз много чакам за юли. Сиен се тревожи истински за това, че може би след влизане в Европейския съюз българите ще престанат да отглеждат домашни животни, а това е част от очарованието на живота на село. А и необходимост, защото чрез домашното животновъдство хората преживяват по-спокойно, сигурна е тя, защото много добре познава живота на село. Когато става дума за историята на страната, Сиен, която е родом от Тунис, оживено допълва, че има 2 книги за историята на България. Чете с удоволствие и прави впечатление, че има много общи неща между историята на Тунис и на България. Искаш да остарееш в България, така ли? Аз харесвам моя живот тук, майка харесва нашия живот тук. Спокойно? Да, също ще отива на други. Много спокойно. И тук в войника ние имаме много хубав въздух. Имам бакаджика тук. 5 минути от нашия къща бакаджика. И много приятни тук хора. Наши съсед много добре. Тя като моя майка там, Мария. Аз много харесвам. Майка Мария и нейн съпруга Тейно като майка за мен. Винаги тя идва, помага. Аз учи всичко в градина с нея. Аз не знаех. И тя не прави така. Правиш така и учи. А не ти ли липсва цивилизацията? Какво? Не ти ли липсва модерния начин на живот?
Живеях 50 години модерна. Няма нужда. Сега по-добре. 50 години модерна и сега идвам като 50 години. Аз искам така. Е много хубаво живота така. Ако всички хора, като българите тук в село, много приятели, много помага, ще бъде много хубаво свят. Цитира и колко много общи думи има в двата езика. В хода на разговора научихме не само, че Сиен е добра домакиня, но и невероятно добър дизайнер и специалист по древната китайска наука феншуй. Развеждайки ни в практичното и удобно жилище, тя дава и уроците по правилата за подреждане на предметите във всяка от стаите, за да се радват домакините на любов, здраве, богатство и изобилие. Така според нея в спалнята, освен леглото и задължителните 2 нощни лампи, не бива да присъстват още много мебели. Една от най-правилните позиции за разположение на креватите е север-юг. Неприемливо е в спалнята да има телевизор или компютър. Предпочитаната цветова окраска за тази стая трябва да бъде в жълто или оранжево. Сиен съветва в кухнята да не се поставя легло, в спалнята не бива да има пък огледало. И още интересни и полезни съвети, които тя не само не пести, дава ги с огромно удоволствие и съвсем по-български настоява. Заповядайте отново на гости. Тръгвайки си, не само казахме довиждане на новите си приятели, но вече съвсем заслужено се питахме, на гости на чужденци ли бяхме или на българи. Това би било всъщност най-добрият комплимент за Сиен, трябва да й го кажем.